Здравейте на всички, аз съм Дълбоем и добре дошли обратно в моят канал. В днешното видео ще видите сме тук, скачаме Salty Springs. Хайде да видим там. Мисля, че и там има много хора. Нас целта ни е този епизод, даже не знам, може би да се казва... как да го измислим? Нуба се научи да прави килове, може би, или не знам. Ще го измислим после. Обаче тук има много хора. Тук е супер тегаво. Не знам след тази каштурка дали тук има нещо въобще или да отидем на по-голяма. Той обаче си взе тази, този тук си взе тази. Окей. Окей. Направихме 2 кила, нали така? Това е важното. Това е важното. Добре, да бях взел първо тия мините, ако знаех, че са горе, ще я ги взема. След това къде е? Май не е горе. Това обаче ще го вземем. Презареждаме бързо по най-бързия начин. Това къде е, бе? Идва някакъв с корона, май. Човече, където чест. Не. Той да не е отдолу, бе. Бързо, бързо, бързо. Да, бе, човек. Добре. Можеше между другото, нямаш... Ох, пак тия разсветвания. Добре. Тъмън ще я кажа, можеше една помпа ми се даде. Тия ще ги фърнем тука. Какво правя? И какво? Дали ще стане това, което си го мисля? Стана, бе! Тук има май хора. Охо, то отгоре. Да виждаме. Стилнат кил. Мале, аз вече не мога да говоря. Аз обаче мисля да си бегам. Да си бегам тук, защото там са много хора и не искам да стане... Отивам, бия с някой и изведнъж още 6 човека да дойдат зад мен. Ето го. Този човек са там си идеално. След това... Идеално, бе. Супер смелко. Окей. Окей. Това беше много яко. Добре, че са по-слаби, че иначе ако бяха някакви строители... Между другото в коментарите наистина ще е добра идея да кажете, който играе от PlayStation, някакви съвети за Sensitivity, понеже не знам, аз все още не мога да намеря перфектното за мен. Не мога да разбера кое е най-доброто Sensitivity. 6 кила, браво. Един медкит или 10 bandages. Значи оставаме си с бандажите. И така, между другото, наистина хора, казвайте в коментарите съвети за Sensitivity, Look Sensitivity, например, колко да е. Понеже, не знам, в някои случаи искам да ми е бавно, някой път искам да е по-бързо.
Ама... Не знам, не мога да го измисля колко да го сложа. Добре, както и да е. Виждаме, че тук няма никой. Така че... Retail Roll, освен да отидем. Това е най-доброто решение да са. Ами освен ще се включи, когато има някой по-интересен момент. Някакъв приятел има тука. Това е тука. То си е буква. Не. Поправя. Ще го правя това. Дайте да си пинем един Big Shield. Да ни е по-спокойно. Това е някъде наблизко. Май. Зад мен имаш човек, аз това ме притеснява, за да не стане... Тук има един обитател в къщата. Аз нямам материал ли бе? Мале, има е ужасен. Трябва да взема този материал и отиваме към другите. Само ми трябва този материал преди да си ми щупили главата. Окей, взехме го. Сега имаше хора на там. Да отваряме честа. Пауза за честа. Така. Пауза за честа. Сега... Но защо ползвам това бе? Колата пуши ли? Човека изчезнал на някъде. Няма никой. Абсолютно никой. Опа! Той изобщо не го видях в ръстите, между другото. Едва го видях сега. Дали... Между другото, знаете ли? Сега ще направим така. С пистолет, по принцип много ми си играе. Това не знам дали е добре да сега да го правя. Понеже сме към края на играта, ще вземем един снайпер. Понеже никога не се знае кога ще ни потрябва. Така. Мале, как ми изкочи това, бе? Добре. Така е хубаво, 9 кила, мале. За първи път толкова добре се получават нещата. Да, то се вижда. Те слаби, не са един вид, не са някакви супер силни, защото бях супер силни, чакам на смачката. Обаче, хубавото е поне, че има някаква битка, иначе то пък не е интересно само бягане през цялото време. Кискам ти път да не става много дълъг, а той става. Това не е много приятно. Окей, натам се бият. Отиваме към следващата жертва. Да видим какво ще стане, дали ще го убием или той нас ще ни убие. На Southwest се бият двама. Не се получи. Иска да се получи това, беше яко, ама... Някой тук ли ме стреля? Опа, добре. Окей, добре, а зад мен ли имаш човечец или... Къде си бе, приятел? Зад мен е някъде. Охо. Глава след глава след глава. Мозък направо. Воу. Какво направи? Окей, това беше много добро. 12 кила. Между другото, това ще е силно клипа с най-много килове. Така. Да видим колко хора имат. 13. Един тук се замина. Не знам дали между другото мога да го оцеля толкова далече даже. Май мога в 91 метра. Браво бе. Не, това беше тъпо, това беше наистина много тъпо. И това беше много тъпо. Някой стреля ли?
То се скри. Този приятел се скри. Да видим този какво носи. Какво ми носиш, бе? Ого. Снайпериста и той. Си играме на близка снайпер битка. Не се... Добре, човек. Така беше по-лесния вариант. Окей. Отгоре има човек. Отиваме нагоре. Тичкаме нагоре. Какво правя? Това едитовете не са много, бе. Май по-добре си е ръчен едитор, но все още не съм. Това беше много трудно, преди да си издам така кофти. Тук имаш някой, между другото. Или вече го няма, или е клекнал. И не му се чуват стъпките. Освен стъпка там си. Стъпките няма. Окей. Това може да е тъмнела. Е така. Е така направо. Не, е така. Да махнем това. Така. Това ще е тъмнела на видеото, може би. Добре бе, брат. Защо този са? Убихме се заедно. Може и това ще е края на този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да ударите един лайк и да се абонирате. И да напишете в коментарите дали искате следващия епизод на тази поредица. Аз бях Дълове и довиждане. До следващия път.